Знам, че имаш. Ходи ли си? Гледам тази на Фейсбука, че го кърш. То пише там. Пише, ама да се регистрирам, пише. Мартин Димитров гостува или къде си? Мартин Димитров гостува или къде си гостуница? Не, остават спомени. Манастирска гостилница, манастирска годиница. Ангелина Ивана Нанева. Къде пише? Ангелина Иванова Нанева. Да. Да. О! Така. Във вторник няма да можете ли? Да. Значи... Значи вторник... Да, в Чарганово ще служиш? Да. В Казанлък. Добре, сега ще се обадя да кажем какво става. Добре, чуване, чао. Пепа? Ало? Да, съди. Сестерика каза, че във вторник ще случи в Чарганово. Сутринта. Когато иска тази жена. Ако иска да дойде в Чарганово, ще е кръсти там. Другия вариант е 4 часа. Другия вариант е 4 часа. Другия вариант. 4 часа, другия вариант. Или ще служи в Чарганово. Чарганово ще служи. Вторник. Да. Да, добре. Не те разбрах. И той е същерик отговаря. Няма там, че няма. Не знам сигурен. Да няма кресарка. Отчето отговаря там. Тъй иначе. Като цяло. Той отец Тьодор, който слуша. Ами да. Да, слушам. Добре бе, няма проблем, но ти казвам. Като се приберем в Казанлък, пак няма проблем. Да се видим. Добре, айде, чуване, чао. Да се диверя, пак ще скрие тебе. Добре, това е добре. Добре. Няма да знае речи. Да. Не съм. И да ще разбира. Добре, Съдърка. Ще те взял? Да, ще видим. Ще видим, да. Да придем, да видиш сърлица, ще ме. Това е опасен. Този е не. Трябваш по добра. Като... Времето, облачно, после изгрее слънце, после завали дъжд.
като се повинеш към мене, към зло, какво искаш? Абе... Чука? Само аз съм злото, че си те върна. Че се повинеш към мене на търсене? Ти се повинеш към мене? Как се повинеш към мене? Ааа... Аз съм според човека? Да. Ааа... Според Бога бе, не според човека. Аз съм според човека? Аз сега им правят добро, но... Ама има хора... Гледай според чека, гледай според Бога. Има хора като тебе на търсене. А, търсене. Не, трудно разбира български език. Трудно влиза доброто положение. Или разбира на криво положението. Трудно направя се. Сега има една приказка, ти ще ме плюш, пока ще вика дъжд валива. А как? Не се правя, че дъжд вали, като не има ли дъжд. Плюк и да пада в размене, тя аз ще вика дъжд вали. Ами не става. Аз ти плюя на дата. Абе, не мога да се правя, че дъжд вали. То плюк и ти пада в размене, не става. Дъй къде, че ти вали дъжд. Разбираш ли? Дъжда си дъжд, плюк и ти плюнка. Нали? О, чекай. Защото така ти изнася, така ти оторо. Ако не... Така ти оторо. Се видим. Брата Мартин, знай, не знам. Той има тук GPS и работа. Ти обади ли се до манастира? Нямаш ли да звъниш? Ами да ги питаш това в колко часа затваря манастира. Ще ти разбрах. Ще ти викам номера. Аз да ги питам. Защото ще. Добре, ай, хубави, ай. Ай, ай, куда прави? Както го извадя на лист. Защо му го диктуваш? Ми как будаш? Та тъче и то го почва да го избира. Как? Дай да го избира от твоя телефон. Как? Е специалист това? GSM. Не, GSM не. От тъче ще го избира. От твоя тъче го избира. Айде. Добре, дай, че е специалист. Дай, дай. На 3000 GSM. Дай отдолу, само кол Боровец, Костенец, кой беше още? После Пазарджик? Воловски област. Искаш нещо, какво да... туалет, нали да идиш? Да. Чакай. Сега ще видим.